Это уже... Это уже... Да. А сега с представителен клуб Тракиец Пловдив ще ви представи борбите панкратион. Според историците панкратион е на повече от 3000 години. Наименованието му произлиза от пан всичко и кратос сила или мощ, което би трябвало да означава всесилен. Най-старата реликва, свързана с панкратиона, е 17 век преди Христа. Рисунка върху рог намерен в Крит. През 640 прият като боен спорт в Олимпийските игри. Е създаден от Тизей и благодарение на него е победил Минотавъра. Панкратион е бил разпространен по цялото Средиземноморие, а Александър Македонски го разпространява по завоюваните от него земи. Разбира се, на различните места и името се е сменил според местния език. Памачи в Кипър и Олимпия в Антиохия. Турнирите се започвали с а в свещена сребърна урна се разбъркват двойки чипове с писани алфабети и така нататък според броя бойци. Всеки атлет пристъпва напред, помолва се на Зевс и тегли жребий. Бойците нямат право да поглеждат какво са изтеглили, докато не приключи церемонията. Когато всеки се изтегли жребий, един от съдиите преминава покрай всички атлети, които са подредени в кръг и проверява какво са изтеглили. Съдята събира тези, които са изтеглили алфа и с другите изтеглили алфа и така нататък. Този процес се повтаря всеки рунд до края на турнира. По време на боя няма ограничения, било забранено единствено хапането и бъркането в очите. Атлетите са били без ръкавици или други предпазни средства. Двубоя приключва, когато един от участниците се докаже, че стигне на показалица или до смъртта. Той си го постави да легне направо. Да. Той ще трябва да го обърнеш. Не може. Там ще метна. Здесь улица да, малко беше по-страшно.